Здравейте, приятели, аз съм CraftRazBG и това е втори епизод на Random Survival, защото още не му знаем името, понеже снимаме директно след, да. Дени е педал, защото би 10 овце. Идвай. Що имам дъл в чата, what the fuck? Че... долу нещо ми... Абе, защо се спомняваш при мене, бе, гаци? Еми, заради вратата. Добре. Сега... сладня, мама ми бараба. Ама гъ! Той ще ходи да ми бие овцата. Кой? Не, не гръмпай. Между другото, докато чаках... шанс. Докато чакахме клипа ми моя да се рендне, направихме ето това. И един крипър ето са гръмна, аз още имам да го оправям. Аз ще ти помогна. Готово. Помогнах ти. Между другото направих стълби и почвах да ги слагам. И направих една мини платформичка. Поне още 2-3 епизода ще сме тука. Поне ли? Да. Ваш пък не. Опа. Окей, така. Да, човек може да се качи. Мисля как да го направя. Брат, тук е тюя блок сама. Брат, между другото, ти колко събове загуби от спада на YouTube? 15. Аз загубих 300. Я знам защо. Защо? Защото има неактивирани акаунти към YouTube. Искаш тази вода да я спра? Коя? Тъс дед тече, тук е наводни цялата. Не. Що бе? Не. Ела видиш колко яко го измислих. Ако не умра. Fuck. Fuck this shit. Гати съм тук, че не деца направили в Minecraft. I'm coming now! О, не! Вау. Вече не добавил атак индикатора. Да бе, адна го в текстчър пака. Добре. Чай, има ли го в инвент да е долу? Да бе, и двата атаки индикатора съм ви добавил. Атаки индикатор, ходба. И ми кажи дали те кефи как съм направил това. На кросбара? Ти тука ли? Не бе, това. Нима кефи. Мисля, хора, мисля в следващата версия на текстчър пака да променя и... мерника. Дали мерник му се викаше на това? Да. Аз съм баси тъпак. А защо съм с аутоджъмп? Не знам, че аз с аутоджъмп ли съм? Не, аз май съм го махнал, да, съм го махнал. Я идвай. Ще дойда. По драматичен начин! Ау. Чаодим приключение на... Прикъде? Ще ходим на приключение. Са разбрали. Кое е приключение? Кой е? Аз не го познавам. Идваш и след мене? Не. Само бивам малко. Крави, ако видиш, ги убивай. Да, знам. Не дай бие овце. Сега ли го взе? Кал типър. Или тайпър. Типър или тайпър се води. Идвай насам, наляво. О, хора, няма да забравя, няма... Let's go на Explore, плор. Кое? Let's go на Explore, плор. Тя ко... тук ли влизаме? Чакай само да взема малко дърво. Аз имам крафтинг table, сега си малко... Не бе, да взема за торчове. Добре. Защото няма лошо, аз имам... Айрон. И за какво ми бяха торчове? Соча купаем. Вау. Ти си як... Закупаем, бе. Тъй ли? Не, дори започнах надолу. Окей, хора, отново съм тук. Намерихме равин, или по-скоро аз. Барал. И там още не е заредил. Надявам се тук поне кол да има. Аз чекай, аз го намерих! Добре, вземай го. Аз намерих равина. Намерих кол. Дай го. Ще нямам вече. Айде да го скопам първо, бе. Нямам толчове, Нямаш ли направо толчове? Кол! Че само поне... Но ма кефи как веднъж някаква игра Minecraft и виждаме едно блокче кол. Не! Къде? Ох, брат! Изкарах си ангелите! Не, брат, верно изкарах си ангелите! Само бръщам се, поставя торч! Пресвятка ми в очите някакво! Зомби идва от 1000 блока. Ай, да ма биш, бе, господин моят меренджи, 24 са определящи. Чакай ме по-добре! Чувствам се като в... Creeper! Ще го... Или ще го чуя, или ще го видя. Да, чу. Да. Gold! Идвам с Iron Pica. На две места! Идвам с Iron Pica. А, казах, че Iron Pica е яко. Тук защо си поставя толкова торчове, бе? Не съм поставила. Аз сега си крафнах торчове. Айрон. Кой тази ще взема? Въй, хора! Той пише, зочи го кръстя Рудения рай. Or Paradise. Че да взема Gold Pica. Gold Pica ли? Да, бе. Крепер! Ще го чуя ли? Аз го бутнах, така че да не може да дойде. Ха-ха! Аз съм трол. Аз съм будилчо. Лава. А Голда е на 3 места всъщност. Яко. Добре, че ти казахме. Да. Че да дойде да го взема и тоя. Колко имам общо? 9. Ей, его е там, виж го какъв е мазен. Да, видях го. Чувам. Скелет! Над нас! Видях го. Къде ми? Баси демиджа, бе. Само някакво чувам скелетите. Над нас! Къде ще е, бърко? Не! Ох! I alive! Лапис! Взимай го. Ми, ако успея се кача тука... А, ето. А, само 1 леве. Трябва да има още. Искаш да пусна лавата да тече, за да имам... Лад, заби ми... А, направи. Пак ми заби. FPS drop. Тук някакъв FPS drop е страшен. Само теб. Ух, то гравел как ми скара къла. Като не крипър? Да, бе. Та лава мен ма плаши. Аз тук ще се опитам. Аз ще тя друга края. Всъщност аз ще се кача едно ниво нагоре, да бях отгоре кой има. Тъй, че ако не се върна жив, значи ме е гръмнал крипър. Окей. Аз започих лавата. Аз качих едно ниво нагоре да... Аз също. Идваш при мен ли, бе? Аз си бях горе. Да, аз нямам спид. Я да дойдеш. Да има... Имаш ли... Я ела! Да, имам. Да. Виж ми ника. Ето ме, бе, към лавата гледай. Ето ме, бе, над тебе! А, да. Идвай. Добре, тъй сега идвам. Тук има някакъв FPS роб, човек. Сам на теб. Ти беше зоб за помощ. Да. Да беше. На, на, вземи. Мерси. Аз нямам още много. Ох, боже, боже. Идвай, идвай, насам. Ох, Успях. Охо, колко Iron Man. Да, аз ще освета, ти го взми. Сега намираш 20 крипера и казваш бягай! Бягай! Не искам да, когато виж много чудовища, не може да го виж и викай на силно. Бягай! Става ли? То пък тук бахте стиснати. Равин. Аз още върва и усетявам. Аре бе, защо ми лагва така бе? Че си намаля само чънковете. Не знам хора, изведнъж нещо почва ми лагва. Ето пак, сега ще ми даде нот респондинг, нали? Намерих ти подарък. Нот респондна ми, ела ме защити. Че... намерих голд. Да хора, нот респондинг. Опрес и съм на тайни, вау. Къде? Върни се назад, ще го видиш. Имаш айрон там. Видя ли го? Не. Ето го. Едно гол чупа и отдолу още едно. И отдолу още 3. И отдолу още 4. Сериозно ли бе? И отдолу още 5. Наистина ли бе? Общо наш колко голд? 18. Е, ние ще направим голта, ама... Аз от 9 имах 9, значи тук имало 9. Не, за какво ти е голд армор, бе? Ти сериозно ли? Може да го използваме, за да си направим голда на пълки. Да бе, ноча пълки. Ноча пълките вече не са крафтват. Крафтват се, ама се някакъв начин трябва има. Бе ми давам на стара версия, крафтвам си ги и идвам пак. Дени? Come here, come here, fast, come here! Момент бе! Come here, you nigga! Добре, 10 левел съм вече. 8 съм аз. Creeper! Дени! Идвам. Къде е да му спукам газа? Къде бе? Къде е Creeper-а? Ей го е там! Гледаме лошо. Къде бе? Аз не го виждам. Е там при зомбито. Видя го. Зад зомбито. Искаш да сляза и да гръмна? Аз за да сляза ми трябва хелт, бе. Чакай, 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 чакай! Добре, сега стана и зомби. Давай ми. Аз малко нямам хелт. Още едно зомби идва. Къде, бе? За тебе. Скочи. Не мога, е на едно сърце съм. Как очаквай? Creeper! Вау! Аз се за... Къде са? Кой? Аз сега идвам малко бавно. Не дей, не дей! Аз се запушвам в една дупка. О, в момента не трябва да мърдам. Аз ги чувам. Ти чуваш ли ги? Аз умрях! Така ли? Коня Creeper, дед гръмна! Ей, сега идвам. О, хора, ще се върна пак, когато отида някъде. Да. Когато ще се върна отново, когато изляза отгоре. Ще копам само нагоре и ще се изкачвам лека по лека. Чакай бе, брат. Доста мъчително, но... Чакай бе, брат, аз идвам. Няма да чакам, ще паузирам и ще се върна след малко. Хора, аз отново съм тук. Нямам кирка, нямам крафтинг. Та кирка е на... само 40. Дени ми е надеждата. Къде си, Дени? На майната си съм. Хора, отново съм тук. Над мен има дърт. Тя ти е радостта. I alive! I alive ли? Омага! Не! Какво бе? Creeper! Ме уби. Чул го! Чули го? Да. Че да не ме гръмна още някой. Да ям. Аз ще се върна по нашите стъпки. Ще мина по безопасен път, почти. Защото има много мобове. И всъщност на какво играем? На нормал или на изи? А, никаква идея, че сега ще кажа. На нормал. Е, ай го направи на изи. Не. Ако искаш мога за малко да го направя на пейсол, за да се махнеш. Няма. Аз мога да се оправя. Това е малко чуйтерско. Да не съм ти Иван, бе. Не дай да говориш за идиоти в клипа ми. Спидер! Нямам бутища. Мъчителни битки водим сега, хора. Кой бе? Ааа! Половин сърце! Фол демидж. Тъкмо като мреш ще се върнеш вкъщи. Няма ти се изгуби левела, нищо няма ти стане. Половин сърце! Я не съм ли бе. Половин сърце! Аз намерих пътя наобратно. Безпроблемно. Не, и аз също. Аз съм с 50 FPS. Аз съм с 30 FPS. So cool. Ти къде си? Ами, излизам от пещерата. I found some tikvis. Tikvis. Вау. Той е ден, як. То пъмкин му се вика, ама аз му викам tikvis. О, баси якия рандъм генериран път. What the fuck, хора, това ще ми е тъмнела. О. Всъщност, хора, тъмнела вече е готов. Но нямам какво да прави, реших да направя една снимка как с Swinky сме на това място, тъй че Пета каза кеф, просто ще го остана няколко секунди, защото просто съм някакъв тотален нолайфер и някаква пра. И да, тъй че кефете му се, 10 секунди ще ви стои на екраните и ще се махне и да. Гледайте яката снимка, която направих за няколко минути! Нямай. Брат, на половин сърце съм, умирам. От глад. I'm going to die. Какъв е това рандом генериран? Не, човек, знаеш колко е готин. Там до входа към пещерата. А, той ли? Къде си? Аз вече вървя към къщата. Аз идвам също. Топа една къща. Вървиш към дупката. Да. Дупката. Колко яко дърво. Не, всичко ме кефи, брат. Какво е това? А, това е клей. Че да взема малко клей? Колко време е клипа? 19 минути ми е моя. Ама аз нали паузирам. Не ще забърна. И чувам ендермен. Брата на ония ендермен има недовършени сметки. С теб? Не, с теб. Що? Ти не го люби. Не. Ти забелязваш ли, че вече в новата версия има много често срещани и мутирали дървета? Много е красиво. Да, така е. Идей да плачка, да, дади е тука. Кузьор, дади. Намерих 35 айран, докато бях отдолу. Аз имам 21 айран, 18 голд. Много камък. Между другото, като търсих и намерих още много айран. Не, аз пак айран, голд. Общо имаме 15 айран, тъй че може сега да си направим броня. Дани! Нима би. I'm back! Значи, ако не си направя сетена. Че поне това да ям. Явиш. В чест. 9. I have 9 tikvis. Дали? Еми хора, ще се върна пак, като стане нещо интересно. И хора, аз се вървя и намирам сквит, който се дави по собствено желание. И сам се гличва. Нека го избавим от мъките му. Абе, представяш ли си в някоя... Аз преди си мислех, че сквитовете могат да те атакват. Не забравяйте, ако клипът ви е харесал, да дадете положителен вод, като натиснете лайк бутона. Също така можете да напишете положителен коментар на кирилица, като това ще помогне на мен да ви отговоря и да го прочета по по-правилен начин. Не забравяйте, че ако коментарът ви е негативен, той ще бъде премахнат, баннат или репортнат за спам.